Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се! За последните 3 десетилетия България измина сложен и труден път, изпълнен с препятствия и грешки. Разпиляхме енергия, загубихме време, но неотклонно следвахме посоката си. Мирен преход към ново общество, част от обединена Европа. Нека заедно градим едно по-справедливо общество, основано на закона и морала, на свободата, толерантността и солидарността. Общество, което не е заложник на миналото, а творец на бъдещето. Дължим го на себе си и на нашите деца. Дължим го и на предците си. По пътя, осеян с нови предизвикателства, ще бъда редом с вас. Ще бъда президент на всички български граждани, независимо от партийна принадлежност, етнос и религия. Президент на диалога и помирението, на сътрудничеството и баланса. Но нека е ясно едно. Ще бъда президент, който безкомпромисно ще отстоява правата, интересите и достойнството на своя народ. Вярвам, че имаме сили да посрещнем всякакви изпитания. Вярвам в доброто бъдеще на България и на всички нас. Най-важното е да осъзнаем силата си, да повярваме в себе си и заедно да продължим напред. От днес България ще бъде управлявана от служебно правителство. Основна мисия на служебното правителство е организирането, подготовката и провеждането на свободни и честни избори. Председателството на Съвета на Европейския съюз е друга важна задача на служебното правителство. Служебното правителство няма как да изпълни пълноценно своите задачи, ако не извърши задълбочен експертен анализ на състоянието на всяко едно министерство и на държавата като цяло. България има своите много важни теми. На първо място това е сигурността. Мигрантската криза. Знаете, че без сигурност няма инвестиции, няма икономическо развитие. Също така проблемите с реадмисията да бъде ускорено тяхното решаване. С Дъблинското споразумение, неговата ревизия да не прави държавите от периферията да се превръщат в буферни зони. И разбира се, говорихме и това поставих като така сериозно искане от наша страна. Според мен, силата на Съюза е в предвиждането и управлението на кризите, а не в тяхното потушаване, когато са възникнали. И в тази връзка ще започнем за бъдеще работа по иницииране на едно оперативно планиране, за да може в случай на рязко повишаване на мигрантския натиск към България, да имаме наистина един работещ план. Да знаем какво правим и на какво можем да разчитаме. Това е изключително важно за България. Получих пълно разбиране от господин Туск. Ние трябва да бъдем сигурни, че нашата граница ще бъде защитена достатъчно добре. Иска се много сили още. Погледнете нашите полицаи, в какво оборудване са, погледнете хората от Frontex, в какво оборудване са.
разликата е огромна. Десетки години разлика в оборудването на тези хора, това за мен е недопустимо. Трябва да изравним условията. I was discussing with the new president a certain number of issues, mainly as he is a former general, defense matters. He knows much more I know, but I am happy that the Bulgarian president is supporting the defense agenda of the European Commission. That's good news for us. Mr. President Radev, President Juncker, did you discuss the nomination of the next Bulgarian commissioner? Пред нас има различни опции. Или служебното правителство да назначи този комисар с всички последствия върху изборната кампания и дали може да се изчака, когато приключи изборната кампания и вече назначеното ново правителство вземе това решение. Благодаря на господин Юнкер, че проявява пълно разбиране и може съответно и да изчака. Знаем, че наистина е важно да имаме комисар, възможно по-бързо, но аз му благодаря за тази гъвкавост и разбиране. Уважаеми господин Таяни, искам да благодаря, че срещнах пълно разбиране към нашите проблеми и готовност за съвместни действия за тяхното решаване. А това е важно за всички, защото сигурността на европейските граждани започва от сигурността на външните граници на България. Убеден съм, че ще продължим нашите съвместни действия за успешното решаване на тези проблеми. Thank you. Nancy. President Rumen Radev, welcome so much to NATO headquarters, and congratulations on your appointment as president. And I would also like to say welcome back to NATO headquarters, because you told me that you have been working here many years ago, and that just underlines your personal commitment and understanding of the importance of NATO. And in your previous role as commander of the Bulgarian Air Force, you helped to keep our airspace safe. And I know that you will remain committed to NATO and to our shared security now in your new role as president. Самият факт, че аз в ролята си на български президент в своята първа визита в чужбина посещавам главната квартира на НАТО, показва значението на НАТО за България като организация на споделени ценности и на споделени отговорности за колективната сигурност и отбрана. Подкрепяме усилията на НАТО за отбрана и възпиране и смятаме, че България е част от тези усилия. Уверих генералният секретар, че България ще положи максимум усилия, за да достигне решенията от Уелс за достигане на 2% от брутния вътрешен продукт на разходи за отбрана. Нарастването на отбранителния и възпиращ потенциал на НАТО трябва да върви ръка в ръка, както каза и генералният секретар, с задълбочаване на диалога с Русия. За избягване на конфронтация, за избягване на неразбирателство и за снижаване на риска. Thank you. Thank you very much. Днес наложих вето върху закона за концесиите. Законът съдържа разпоредби, които поставят под въпрос принципите на правовата държава и местното самоуправление. Той въвежда широки граници на субективизъм, възможности за корупционни практики и вземане на решения
ощетяващи обществения интерес. Считам, че подобни ключови промени в нашето законодателство следва да се извършват след широк обществен дебат и най-вече с грижа за обществения интерес и националната сигурност. Това е моето първо посещение на двустранна основа извън България. Това е знак за изключителното значение на отношенията между България и Германия. Нашето сътрудничество съвсем няма да се ограничава в сферите на сигурността и бизнеса. Напротив, има много още какво да се върши и в науката, и в образованието, в културния обмен. Браво. Радвам се, че ви видя. Успех пожелавам тук. Искам само да се обърна, ако разрешите, господин президент. В Германия има над 240 хиляди българи, които живеят, учат и работят тук. И те са мостът между България и Германия за разширяване и задълбочаване на нашето сътрудничество. Както ви гледате. Скъпи сънародници, преди 144 години на това място увисва на безсилото Васил Левски. При живе той казваше: ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Дяконът загуби себе си, но народът му спечели. При живе малцина го последваха, но мнозина се уповаваха на него и на другарите му. По пътя му неведнъж го предаваха. Днес всички го почитаме. Това е горчивата участ на много български праведници. Тя е урок за всички нас да разпознаваме праведниците си приживе, да ги чуваме
да ги пазим и следваме, да работим заедно. Защото, както апостолът казваше, всичките неразбории, зависти, укори, които произлизат повечето от глупостта, са причината за разделянето на един народ. Апостолът затова е апостол, защото проповядваше идеи, които далеч надхвърлят тесните рамки, в които разни политици от разни епохи се опитваха да го вкарват за своя изгода. Но Левски е онзи хоризонт, към който всички трябва да гледаме с надежда. Всички ние, слабите и силните, обезверените и вярващите, всички ние, българите. Той е нашето упование. Всяко време има своите робства и страхове. Но това са робства, които умът допуска, а безверието храни. И които примирението превръща в ежедневие. Затова днес с особена сила тежи заветът на апостола, че истинската свобода е тази, която сами извоюваме и отстояваме. Поклон. Дълбок поклон пред паметта на апостола на свободата. Запо! Чист! Българи юнаци, ще ли може спим? Дигайте байраци, да се освободим! Дигайте байраци, да се освободим!